бригадата малко по малко се събира. Ето ги пред мене. Боби, Криси и моя Милус. Отиваме да вземем Анабел, която също ще тича. Само Криси няма да тича. И поемаме по дългия път към Златоград. Айде! Първите кадри от Златоград са, както виждате, от кръчмата, защото пристигнахме малко късно, ама ние сме седнали малко да се подкрепиме. Нашата подготовка винаги е такава. Почваме. Ще видим утре какво ще направим. Ето е групата. Мис Метковец. Шегувам се. Може да се представиш? Май няма да се представи, аз се представих. Това не е ли достатъчно, Мис Метковец? Да, топ е. Силно е, мисля, че няма Не, каквото в кръга на да шегата, кажа. това е Анабел. Тя също ще вземе участие утре на 23 км. Гласи се за топ 3, ама ще видим. Далече. Ще я видим утре. Далече. Там е Криси и той него го познавате най-силния. Сега тази година е още по-подготвен. Ще видим. Айде! Добро утро. Часът е почти 7. Отиваме към автобуса, който ще ни закара в Мадан, където е старта. И тук какво се вижда? Маркировката. Да видим днес какво ще се случи. Боби, с какви очаквания тръгваш днеска? За по-добро време от миналата година? Да се прибера по-свеж, отколкото вчера, като слязох от колата. Добре. Малко е хладно, ама се загреем.
Малко е хладничко, няма да лъжа. Направо си е студено, не е хладно. И има 1 час до старта. Боби се е екипирал. Истински ескимос. Още се не е дигнала мъглата тук. Право ужас. Забравя да го пусна. Първи гаф. Не бягащия по Валери подкаст. Да. Еми с тия толкова бягане. Почва Баира. Аз вода. Смятайте в каква форма съм. Щом аз вода, Боби. По Баира. Показвам сила. Айде. Виждаме се по-натам. Стига съм се правил на мъж. Някой да не каже, че не бягаме. Бягаме. Направо се състезаваме. Бягащия по спускане подкаст. Това е новия подкаст. Бягащия по спускане.
5700 с 5,50 и се открива тая хубава гледка. Продължаваме нагоре. Вече на първия пункт. Час и 29. Мръсен топ. Давай. Живи и здрави! При нас се цитират номерата. Значи, номер към антената. Един по един и после обратно. Готов? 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 Няма такава гледка. По принцип на обратно, тук гледка и така нататък. Час 44. Как е откъде да ти да? Качваме се към друга панорамна гледка. Сега ще видим. Няма такава еляка. Там малко по-нагоре е четвъртия на 85 км. Току-що ни задмина. А малко преди това мина и третия. Ако всичко напред е правилно, да. Ако няма дианефи. А тук са 178. Да. Тегавина. Няма как. Бута. Ай. Втори пункт. Това ще е вода, защото предполагам, че ще няма. Вода? Не, няма чал. Това не да ми кола. Ще има и такова. Има една, ама дето е пресъхнала вече. Границата с Гърция. Аз съм тежък фалит. Направо нямам думи. Ако мога падна в този папрат, ще остана в него. Бима майката. Боби е там отпред. Дано ни гръмнат на границите се. Шегувам се естествено.
Такъв съм шегоубиец, докато съм умрял. Ох, хайде. Спирам, че направо не ми се изснима. Не знам кога ще се пусна пак. О-хо-хо. Убийствена гледка. Много красиво. Но не мога да му се наслаждавам наистина. Много не се чувствам добре. Ще видим дали ще изкарам някаква воля. Ще се правя. Здравейте! Вече съм си в Плевен и сега ще ви разкажа какво се случи в последните километри от състезанието. Последните кадри са малко някъде преди третия пункт. Оттам нататък спрях да снимам, защото не се чувствах добре. Спрях да се храна. Когато пристигнахме на третия пункт с брат ми, когато седнах да почина и после се изправих, ми стана още по-зле. Опитах да хапна грозде, но само докато го опитах и вече бях готов да повръщам. С течностите е същата работа. Беше направо, не можех да приема абсолютно нищо. Тръгнахме от третия пункт към финала. На последните две изкачвания, там където е леко слънчево, точно преди тях ми стана много зле. Може да видите как съм бил. Даже не можах и да полежа като хората, че някакви мравки ме ядяха. Но трябваше да тръгна, нямаше на къде да хода. Тръгнахме нагоре, изкатерихме го. Беше и доста топличко, както всички знаете, тези поне, които са участвали. И продължихме да ходиме, но аз започнах да се чувствам все по-зле и по-зле. И 2 км преди финала ни срещна човек от организаторите, забравих му името, съжалявам за което. Търсеше някаква участничка. Каза ни, че малко по-надолу има джип. Първоначално си казах, че няма как да взема джипа до финала, все пак оставаха 2 км, но наистина не се чувствах добре и реших просто да прекратя участие. Да, не е приятно, 2 км преди финала, но наистина бях много зле. Оттам ме закараха в болницата, вкараха ми една банка глюкоза, малко крампи и в хотела да почивам. Състезанието е изключително красиво, приятно, бегаемо. Със сигурност ще се върна пак там. Много ми хареса, организацията е уникална. Дори и за по-задно класираните състезатели по пунктовете винаги имаше храна. Гледките са уникални и изключително много може да благодаря на организаторите, на всички доброволци, на абсолютно състезателите, на всеки един. Уникални сте
И ще се видим на следващото състезание. Чао и до нови срещи!